Изпял съм много стари песни. С тях успех постигах лесно. Но тази песен е различна. Ту весела, ту драматична. И без да си кривя душата, ще казвам истината свята, дори да е невероятна. Безсмислена и непонятна. И тука, сред тревата тучна, ще пея песен благозвучна за подвизи и приключения, обзет от сладко вдъхновение. Дано да си извадите поука от той, което ще изпея тука. Балада за самозвания рицар Желязко и огнедишещия дракон Димчо.